Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Криско и това е... Кой си е? И това е трети епизод на МТА и както обещахме в предишния епизод, ще правим фрира. Сега ще ви покажа как. Значи, ти се стосна си, бе, снимчета. Сега тоди беше, мисля, че беше от Time. Пък Time. Speed го правите на 3 по. И Аним. Не, това не. От граф го правите първо на нормал. Абе, тапанар, какво правиш, бе? И после на мун. И не знаеш, че свира на тапанар нищо. Вижте. Ето така. Обясни на хората как да се направят големия спор. Не му обяснявам. Вижте сега, например, първо такова например, първо правите на Speed 3, защото на Speed 3 изглежда по-яко. И после го правите от граф, го правите първо на нормал, ето така. После пак граф и го правите на moon. И ако литните, и после пак трябва да направите нормал и пак граф. Така, дека да сменим грозния скин. И сега, де ще правим фрирам? Значи фрирам, ако не знам дали знаете какво е фрирам, фрирам е такова, където се откачвате така под градите. Кой не знае какво е? Има някои не знаят. Един път ми какво е фрирам. Има такива сега. Къде сега ще скачаме? Разкачалник? Кажи е. Почвам от пирамидата. Аз ще ларка. Трябва да се кача първо горе. Няма какво да чакам. Айде, ладно се. Чакай да направя граф, пак че... И когато са ларкнати, например, като са ларкнати, и като... Значи като ларквате, и като летите, и надеж ходим сега. Не върху... Добре, давай. Ихи... Кликнах. Няма да умрем, бе. Еми, като ти тък много ясно, че ще летнеш. Сега трябва там горе да се качим. Не успях. Разбира се, че няма да летиш. От тези двете здрайчки. Кои се изкиха там? Съседката. Това не знам много слабна съседка, не само такива. И се чува чаков до вас. Да. Айде бе, Крис. Летнахме. Защо летвам постоянно? Да не съм го направил нарочно. Да. Къде си? Трябва да успя да се кача, бе. Къде си, бе? Аз съм пули. Добре, и това не може да се качи там никой. Къде си, кажи? Целта не е да се качим ето там горе. Дет няма да успеем. О, да. Тъпо аз от мене. Какво точно въртни са? Защо литвам, бе? Въртни са до мене. Въртни са, бе! Върт бейдж. Да, яди. Така да се окаже, че много дразни. Не знам. Чакай следвама. Чакай следвама. Ихи. Ела. Дай си. Чакай. На къде си? Дайде, хайде. На къде? Па! И аз паднах. Не, аз съм горе. Добре, значи аз паднах, ще се опитам да се кача от тук. Ихи, лампата ми помогна да се кача, човек. Не, ударях се на лампата и после нагоре. Добре, не става. Значи, ако кажете, че летенето е чит, не е чит. Някой мора да каже, че е чит, да го знам. Иди да знам. На къде сега? На червената книга. Аз пък книга.
спъкнал да е червената книга. Сега на къде е? Добре. И успяхме. Сега на къде? Аз съм пробвал. Не успяхме. То нормално трябва... Не успяхме, човек. Дай сега догоре. Спри! Аз пак съм пак там горе избяхме. Дай скачаме на... Къде скачаме? Съм пули. Значи ще има 2 епизода на... Не му е вече, бе. Ще има 2 епизода на Freerun. Защото Freerun е много яко. И лай, виж къде съм. Ади бе, губим детично време. Дай. И успях, бе. Добре, дай се на... На къде? Сега на къде? Башко, защо ли това? Питай има. Питам те, що? Ето? И успях, бе! Дай се на тази сграда там горе. Какъв е тосо, бе? Взимам сега уепани, човек, не тука. От уепон се взимате оръжия. Сега ти... Да мре, май се отка, бе. Това не е нашата Freerun. Айде, убих го! Дай сега на... Виж сега на къде. Ай. Да, в паркинга на жълтичката. На жълтичката. Дай сега. Значи, да ви кажам, ще има и продължение на този клип, да. Значи, защото... Проблема ми е, че моята програмка е демо версия и скоро ще взимам цялата версия на Bandicam. И затова мога да снимам само 10 минути. На върха на паркинга. Ние се върнахме дето бяхме, човек. Няма през жълтичкото трябва да бъдеш. Оно дето там дето може да се влиза вътре. Да. До то къде? Добре. Къде е влизам? За коли това място? Сега ще скачаме с мотори. Дали уж с парашют беше? Аз че не е много високо. Да, ето много високо е. Аз бях горе, бе! Тъпа работа. Какъв мотор само за това. Добре, уе. Крит. Какъв бънат мотор, човек. Какви са тия бънати мотори, бе? Дай. Какво ми има, бе? Аз припнавих назад. Да, не сте. Чакай, аз ще направя на спид пак на... Добах ти... Аз мисля, че с тия мотори мога да летим, човек. Човек лета. Да, човек, мой са лети с тях. Ми като караш просто и ти си летиш, човек. Ти бъгна тия мотор. Какво стана? Аре, отива с парашут. Да. Не. Вижте. Само ти остава. Къде ти гледа? Кой е? Да. И това беше от нас за този път. Да, за този епизод. И надявам се да ви харесало. Значи четвърти епизод и той ще... Не, сега е четвърти, нали? Да. Пети епизод ще бъде с такова, пак ще бъде така Freerun. И надявам се да ви харесало и до скоро.